Асаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мили деца! Отново сме заедно, алхамдулиллах! Всевишният Аллах е дарил хората с прекалено много блага, които не можем да изброим. Където и да се обърнем, виждаме благата на Аллах. Ние хората трябва да сме признателни на Аллах за всичко, което ни е дарил. Едни от тези благодеяния е сънят. Аллах е сторил нощта, за да могат хората през нея да спят и да си почиват. И затова в Корана Аллах Тааля казва: Историхме съня ви покой. Вярващият, за да спечели награда от своя сън, трябва да спазва определени неща. Хайде заедно да научим кои са тези правила. Да си ляга рано, да вземе абдест, да спомене името на Аллах, да заспива на тясната си страна, да не спи по корем, когато се събуди, да направи дуа. Еузу билляхи минеш шейтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. الحمد لله الذي احيانا بعد ما اماتنا واليه النشور. Мили дечица, след като научихме тези правила, нали ще се опитаме да ги спазваме? Тези правила, които ги изброихме сега, не ги приемайте само като правила, защото те също са полезни и за здравето. Не забравяйте, всяко нещо, което Аллах е сторил и пратеника саллалаху алейхи васелям е препоръчал, има мъдрост в това. Затова нека тази вечер да се стараем да спазваме тези правила. Ес-саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.